Ейди пак полицаите, пак са на главата, бе. И с ограниченията да караш, пак полицаите са на главата ти, идват на Буркан. Ей ги. Ето ги. Ето ги. Идват на Буркан. Айде пак. Пак полицаите на Буркан. Айде пак. Ай стига, бе, ай стига, бе. Еби му майката, бе. Еби му майката. Еби му майката. Бат, ти изродите, то бива такова нещо. Еби му майката. Люботаков идва и така направо ми писна вече от тия хора, бе. Би му майката, би му майката. Спри да му треш сега. Не ме вади от колата, няма да взема никъде, бе. Здрасти. Пътна полиция, здрасти. имаш оръжие, нещо в тебе. Нямам никакви оръжия. Нещо, Абсолютно макетно, нищо. нещо. Нищо нямам, нищо нямам. Има един Ерс, ще се ползва. Изгасене. Изгасявай, Колега, ще се ползва. дай по-възпитано. Искам много лекичко да излезеш, ръцете да ги ако виждам. обичаш, Ръцете да ги виждам. ти ги виждаш. Ако обичате, Телефона пусни. по-възпитано, колега, можеш ли по-възпитано да говорим нормално? Нормални хора сме. Автомобила е спрямо. Моля ви се, бе. Абе. Естествено, аз да съм ви крещал. Окей, бе, чакай, бе, човек. Добре, бе. Добре, бе, момчета, чакай, бе. Излизам, бе. Леко, бе. Излизам. Добре, бе, чакай, бе, брат. Айде, значи, чакай. Кьорав ли си, че слизам, бе? Ти бахте удите хора, кой е станало, бе? Няма оръжие, имам един софт празен. Добре, де. Момчета, спрете се, бе. Окей, виж как съм путнал, бе. О, чакай малко са. Готово. Ich liebe dich, Deutschland. Няма проблеми, ще се оправим. Нищо е, момчета, добре, бачка, всичко е 6. Така, момчета, новия дрегер идва, това е полицейски терор. Сега звъня на адвоката, искам да намери протокола на Люботаков, ще видим, ще ми дигне ли. Ако не ми дигнеш Люботаков, ще унищожа канки и басата. Защо? Искаш ли ти дам една от моите, ама за по-тежко? Не. Чай сега ще взема от моите, аз ще го почета, няма проблеми. Вие не сте виновни, просто на вас така ви заповядвам. Няма проблеми. Не, в тая корумпирана държава. Да, иска да ми дадат фалшив дрегер, аз съм сигурен. Аз ще го изхабя и него. Аз ще го изхабя и него, това е сигурно. Така, звъним на Люботаков. Имаме машина, тук е красива, трябва да ги да падна една цигара. Ти може да си звъниш на кой си звъня. Ти в момента, вие не сте задържан, господин. Вие в момента не сте задържан, ще направим една проверка на документите, направихме, че на да, в Драгалевци. нека да оставя, да? 10 евро ака. Така, дрегер за алкохол е 000. Той не може да се манипулира, това е сигурно. Сега идва фалшивия дрегер 100%, съм сигурен, тия хора искат да ме оправят. Аз съм трезвен, винаги никой съм употребявал 5 години. Всички дрегери са 000. Даже не са минали 14 дни от Софийския тест, според мен даже нямат право. Вие имате ли право 15 дни? Аз се държа мъжката тя момчета и те се държат мъжката с вас. Ние сме нещо правили. Сигнала такъв, аз до момента не ви познавам. Сигнала, че показвате дълго оръжие. Аз подхождам към вас, защото може отзад ти да излезе, да ме разтръгна. Затова подходихме малко. Оръжие няма. Видях, да. Не налага да би се бъде извършен. Днеска мога да правим. До вечера също другата смяна мога да прави. Това е какво? Не, по закон, Това това е държавата на дрегерите. Ако примерно ти направят 5 дрегера, един е издей фалшив,
книжката 8 месеца на трупчета, колата без номера. Това е България. Държавата на корупцията, на корумпираната полиция. Лично пред мен Йовко Тюхов даде 2000 евро на полицайите до 35 и не прави дрегер. Това са изроди. Тази държава трябва да бъдат изкарани от парламента и изсипани като в Непал. Това е. Сега той гледай дали този път няма наредят. Аз съм 100% сигурен. Значи, не можете правят дрегер, президент накрая ще излезе фалшив. Оня ден на един навер му направиха фалшив, той не взима, познавам го от 20 години. Казвам ти, тая държава, тези хора не стават. Да, ама... Любо Таков не издига, той е адвокат на Симон Милков и се ебат двамата и си правят кавали. Любо Таков, ти си гей. Да. Сега. Любо Таков взима по 50 000 евро да оправи на някой делото, прокурор взима 200 000 евро и изчезват за 2 милиона евро и в газа. Ще обявя имена след малко, Айчо. Знам всичко в Андервелда. Кой какво е дал, кой какво ще вземе, кой е големи схеми, кой е с полицията, кой е бачка. Всичко знам. Няма лошо, Да, много съм информиран. Знаеш, аз съм бил това. Няма лошо, но само да го говоря. Значи, който не Закона в България важи само, знаеш за кой? За тия, които имат пари. Ако нямаш пари, закон за теб важи само, разбираш ли? Да. А аз съм фрашкан с кеш, легален и то. Изкарчих бая пари, ще им пусна данъчни голяци от Холандия с платени холандски данъци. Тия педали искат да ме изгонят от държавата, политиците и то соня и мършикът Симотека, цигански сводници, обявяват, че гърмят хора, че имат простутки, никой не ги проверя и не им дава дрегер. Ходилите полицаи, никой не му дава дрегер. На мен, дет на никой нищо не направих, само ги забавлявам и ги хваля дрегера и ме в задния жоп. Газа. Това е. То направо не се прави това нещо, е. То не се издържа вашето, разбираш. Ама не се издържа. Кое налага сега това нещо? Кое? Нещо. Сигнала е за оръжие, това е просто е празно. Кое налага сега тия? Знаеш кое ги налага? Вашата поръчка. Това е. Това е. Господин Колев, Да, кажи. всичко това. Да. Какво е иска да се... Да. Добре. Изпушни на цигара. Дай ще изгася да ни правим мръсотия в Република България. Добре, работи ли? Не, той изгася, но вашата кола работи, защото вие имате много пари от държавата и към бите гориво. Това е. Има системи, трябва да се работят, и работят тия коли. Лампи, нали ще памне акумулатора, трябва ток да ни дава. Да, сега ако ми даде фалшив тест, кога отиваме на кръвна проба? Кога отиваме на кръвна проба? Как фалшив тест ще ви дадем? Кога отиваме? Значи само да го обясня. Сигурен съм вече, аз ще ми даде фалшив тест. Сега само да го обясня. Път не спираме ние. Не. Така, не се познава. Така, Аз съм направил има 3 сигнал, дрегера. има сигнал на 112, че на 60 км показвате оръжие без духа. Свърляте плюци. Не съм свърлял. Еми така е сигнала. Видео има ли? Добре, ще ме чуете ли? Окей, да. Някой буден гражданин е дал сигнал. Аз не го знам кой е този. И той може този гражданин да е на пици с кристали, може да се е блъскал с King Kong сайт с газа, може да е всичко. Момент само адвоката. Адвоката. Тоски, дай. Аз не им вярвам, камки. Те искат да ме наредят. Това е 100% сигурно. Много добре знаеш, бил с мен 2 дена, нищо не вземам. Тези искат да ме наредят, брат. Сега искам адвоката да пусна жалба към всички, които са тук, защото не изисква такива действия. Разбираш ли? Прати ми го веднага, даже на отбивката, където правим дрегера. Звъни на Спартак Ауто, те веднага ще го изпратят. Дай. Хайде. Ало. Да. Ти нямам ли право да се извърши присъствието на адвокат това нещо? По закон. Вие знаете ли закон? Разбира се, че го знам. Так, какво пише? Значи, Какво пише в закона? може да присъства, Искам той да присъства. но да не стане да дойде в 3 часа. Няма, той много бързо действа. Спартак Ауто отговарят. ние Окей. безправо- Спартак Ауто отговарят в момента. Защото тук е опасно за вас. Окей, добре, дай караме. Вие ли ще карате или аз? Вие си карате Окей. автомобил, вие не сте се държавата. Как? Карам зад вас. Сместим. Окей. Всичко ще бъде точно.